Драмата с наводнените преди повече от година Карловски села продължава. Там назряват нови протести и има за какво. За изминалият период беше направено криминално малко за тези хора. Общината отпуска минимални средства, надсмивайки се над населението си. Инфраструктурата се подобрява толкова бавно, че всичко все още е разкопано, а държавата твърди, че са вложени милиони. Напомняме, че и след големите наводнения имаше критични моменти и държавата не се намеси нито веднъж. Основната помощ беше от доброволни бригади от цялата страна. А от тогава хората потънаха в скръб и бедстват непрекъснато. Държава, която се бори с проблемите на народа си, би се опитала да реши този проблем по най-бързия начин. Така би показала, че изпълнява основната си функция, но на практика е оставила този край да агонизира. Вместо това нашите марионетни управници, достойни наместници в капиталистическата колония, са насочили сили да ни вкарат във война. А може би крайната цел е хората в България да се докарат до положение да предпочитат да измират като мухи на някой фронт, вместо да се разлагат бавно в първобитните условия и лабиринт без изход, в който ги поставят. През изминалата седмица държавното предприятие LB Bulgaricum обяви още по-ниски цени на млечните продукти в магазините си, което е второ поевтиняване за месец. Тези цени са съобразени с печалбата на дружеството. Но в частните магазини се оказва, че намаление няма. Изглежда те доволно протриват ръце и се възползват от намалението за още по-големи печалби. Питаме, къде е държавата и защо след толкова приказки за регулации продължава да защитават спекулантите? Доклад на служебният министър относно финансовото състояние на държавата разбуни страстите. На 15 март доклад на служебният финансов министър изтече в медиите и предизвика бурни реакции. Според документа държавата ни е пред фалит, влизането ни в еврозоната се отлага за неопределено бъдеще, валутният борд е под въпрос, а скоро вероятно ще трябва да теглим заем от Международния валутен фонд. Ден по-късно служебната министърка Велева се наложи да успокоява страстите с участие в сутрешен телевизионен блок. Според нея риск от фалит няма и валутният борд не е заплашен. Въпреки това тя заяви, че ако дефицитът не се намали в следващите години от 6-7 на 3%, страната ще навлезе в режим на свръхдефицит. С други думи, отново ще трябва да стягаме коланите. За поддържане на социалните разходи служебният кабинет ще предложи нови данъчни мерки, в които обаче отново акцентът е върху преките данъци, които всички ние плащаме поравно – ДДС, акциз и тол такси. За богатите се предвижда единствено еднократна вноска свръхпечалба за второто полугодие на 2023 година. Очевидно е, че отново основният удар от това стягане на коланите ще понесат бедните. Министърката бе категорична, че плоския данък няма да се отменя. Междувременно различните коментатори реагираха по различен начин на изтеклия в медиите сензационен доклад. Представителите на последното редовно правителство Продължаваме промяната, Демократична България, Има такъв народ и БСП видяха в него предизборен ход, който да подкопае подкрепата за тях. Десни финансисти, наричащи себе си експерти, приветстваха и изводите на доклада, протривайки ръце пред перспективата социалните разходи да бъдат допълнително свити. Бившият заместник министър на икономиката Николай Янков пък видя в това дългата ръка на Кремъл. Според него подобно говорене е политическа поръчка, активно политическо мероприятие в изпълнение на руския сценарий да се торпилира възможността страната ни да бъде интегрирана в еврозоната, в икономическото сърце на Европа. Да се похвалиш, че спонсорираш и изпращаш талантливи деца в мечтаните им университети. Какво може да означава това? Екип от физическият факултет на Софийския университет организира състезания по физика, за да избере такива деца. Както в случая със състезанието Карл Гаус, често можем да видим преподаватели от университетите ни, заедно с ушродолюбиви предприемачи, да правят състезания, за да откриват таланти и да ги подпомагат да бягат от България. Това за тях изглежда е възвишена цел. Те твърдят, че помагат за първите стъпки на децата в науката и осмислят живота им, като ги тласкат да бягат по чужди институти. Можем обаче да си представим какви са всъщност целите на тези събития. Откриване на кадри, които са нужни на тези институти, за да могат тези кадри да им служат вярно и да им носят така необходимата печалба. Обучени и направлявани от тях, те несъмнено ще защитават техните ценности и интереси. Ясно е защо въпросните предприемачи не правят всичко възможно да предоставят тези условия тук и не развиват децата в нашите университети. Очевидно, талантът е стока на пазара. В Бургас започва да работи нов частен военен завод, чийто собственик е български имигрант в Канада. Ще бъдат произвеждани над 160 вида техника, сред които бронетранспортьори, линейки и автомобили за умиротворителни и граждански мисии. От завода ще излизат и бойни машини по стандарта на НАТО. Собственикът на компанията Антон Стефов гръмко заяви, че е престъпно България да купува техника отвън, като може сама да си я произвежда и да изгради силна армия. За каква армия говорите, господин Стефов? България от колко машини се нуждае, че строите завод?
или смятате, че ще се наложи често да се подновяват? Изглежда нашите натовски приятели се подготвят трескаво за дълга война в региона, който наричат граница на НАТО. Да не забравяме, че военната индустрия е приток на огромни печалби. А изглежда се подготвят и за умиротворяване на населението на България, което притеснително за тях има антивоенни нагласи. Заговорят ли за демокрация и умиротворяване, разбирайте потисничество и война. Посещение на еврокомисарят за вътрешният пазар Тиери Бретон в България. На 15 март на посещение в най-големия военен завод в България ВМЗ Сопот дойде еврокомисарят по въпросите за вътрешния пазар Тиери Бретон. Там се проведе среща с представители на държавната военна индустрия. Посещението е част от обиколката на Бретон в 12 страни членки с цел да ги убеди да увеличат своята военна продукция на фона на изчерпването на запасите на европейските държави. Въпреки уверенията, че сред целите на Бретон не е оказване на натиск върху България за изпращане на ново оръжие на Украина, всичко сочи, че резултатът е именно такъв. Страната ни бе първа в графика на еврокомисария, именно защото сме най-големия производител в Европа на съветски оръжия, съвместими с нуждите на украинската армия. Също така неговият интерес е насочен към засилване производството на 155 мм артилерийски снаряди в съзвучие с отделените от Европейската комисия 2 милиарда за това. Служебният военен министър Стоянов признава в интервю миналата седмица, че българската армия не използва такива снаряди. Те са изключително нужни единствено на Украина. Официално обаче Бретон поиска страната ни да увеличи военните разходи до 2% от брутния вътрешен продукт, цинично акцентирайки на това, че военната индустрия може да създаде нови работни места. На фона на остър бюджетен дефицит, икономическа криза, безработица и инфлация, властите в България и Европейския съюз увеличават постоянно военните бюджети за водене на империалистическа война в Украина, вместо да използват тези пари за задоволяване на потребностите и увеличаване на жизненото равнище на собствените си граждани, за откриване на нови работни места и преодоляване на последиците от кризата. На този фон цинизъм е също обвързването на жизнения стандарт на населението и икономическото благополучие на една държава с производството на оръжие и подпомагането на ескалацията на военен конфликт, при който всеки ден умират хиляди цивилни и мобилизирани украинци и руснаци, което беше направено в изявленията на Жозе Борел и нашият вътрешен министър. Премиерката на Финландия Санна Марин почете киевски нацист. Ако считаме, че в България лявото е в пълна криза, то и по света положението не е много добро. Премиерът на Финландия от социал-демократическата партия Санна Марин миналата седмица не просто посети Киев, но участва рамо до рамо с Зеленски в церемонията по погребението на Димитрий Коцюбайло, един от лидерите на украинската организация Десен сектор. Коцюбайло с прякор да Винчи беше ликвидиран на 7 март под Бахмут. Татуираното му с свастики тяло не попречи той да бъде още преживе награден с множество украински държавни награди заради участието си в Майдана през 2014 година. А сега на гробът му поднесе цветя и виден представител на европейската социал-демокрация. Пореден знак, че западното ляво се е превърнало в най-ретроградната сила, подкрепяща войната и империализма. Напрежение между Русия и САЩ след свален дрон над Черно море. На 14 март американски разузнавателен дрон се разбива в Черно море. От разсекретения видеозапис на летателния апарат се вижда, че непосредствено преди да аварира той бива напръскан с гориво от руски изтребител Су-27. Американците обвиняват руските пилоти, че са предизвикали сблъсък и са повредили пропелера на дрона. Руснаците отричат и обвиняват американците в провокация. Това е първият случай на директен сблъсък на военна техника на двете държави от началото на новия етап на войната в Украина. Подобни инциденти ще продължат да повишават риска от ескалация предвид факта, че САЩ и страните от Европейския съюз продължават с политиката си на снабдяване на киевския режим с всякаква военна техника. Стойността на сваления дрон се оценява на 28 милиона долара. Международният наказателен съд в Хага разпореди ареста на руският президент Владимир Путин и детският омбудсман Мария Лвова Белова. На 18 март Международният наказателен съд в Хага издаде заповед за ареста на руският президент Владимир Путин и детският омбудсман на Русия Белова, обвинявайки ги за военни престъпления на територията на Украина. За първи път подобна мярка е предприета срещу държавен глава на постоянен член на Съвета за сигурност на ООН. Заповедта има единствено символично значение, тъй като Русия оттегли участието си в Римския статут, юридическата основа на съда през 2016 година и съответно не признава неговата юрисдикция. Изключително цинично е основанието на заповедта за ареста – принудително изселване от зоната на военните действия на деца. Това е изключително лицемерно на фона на реалността на конфликта през изминалите 9 години, в които украинската армия безнаказано обстрелваше жилищните зони на Донецк и Луганск, погубвайки стотици непълнолетни.
След началото на новия етап на войната, украинските въоръжени сили неколкократно използваха рускоязичното население като жив щит, разполагайки се в жилищни блокове, детски градини и училища. Но не тяхното поведение е военно престъпление, а извеждането на децата от опасните зони. Междувременно от Вашингтон приветстваха решението на Международния наказателен съд. Въпреки че САЩ не само не признава неговата юрисдикция, но води последователна политика да не допускат не просто държавен глава или висш американски чиновник да бъде разследван или съден, но дори и редовен военнослужащ. Символ на тази политика е приетият през 2002 година закон, който дава право на американският президент да използва военна сила, за да освободи евентуален подсъдим за военни престъпления, извършени от САЩ. Актът е неофициално известен като закон за инвазия на Хага. Очевидно е, че в сегашния си вид международното правосъдие е бухалка за юридическо санкциониране на империалистическите войни и за поддържане и легитимиране на така наречения ред, основан на правила, който във своята същност цели да запази господството на американския империализъм и неговите сателити. Решението на Международния наказателен съд идва точно 20 години след началото на войната в Ирак, конфликт, който отне живота на над 1 милион души. Там водената от САЩ коалиция извърши множество документирани военни престъпления, включително използването на обеднен уран. Хиляди иракчани, най-вече около Фалуджа, продължават да страдат от остатъчните ефекти и деца с деформации продължават да се раждат. Международният наказателен съд обаче никога няма да повдигне обвинение на основните военни престъпници, отговорни за това – Джордж Буш и Тони Блеер. Под натиска на многомилионните протести и липсата на стабилно мнозинство в парламента, администрацията на президента Макрон реши да прокара пенсионната реформа без вот в законодателния орган на Франция, използвайки спорен член от френската конституция. Това само допълнително разпали страстите и в петък и събота вечер протестиращи напълниха площадите на основните градове в страната. Не липсваха изблъсъци с полицията. След петък, когато огромна клада бе запалена в близост до сградата на парламента, в събота полицията забрани събрания на Плас де ла Конкорд и Шан-Зелезе. Над 300 души бяха арестувани в цялата страна в рамките на 2 дни. Решението на Макрон да прескочи парламента срещна неодобрението на близо 80% от французите, а подкрепата за стачки и протести изразява стабилно мнозинството. Синдикалните лидери се заканват да продължат борбата. Режимът на Макрон се очаква да прибягва до все по-силови мерки за потушаване на недоволството.